голяма беда сме. Свежа стрида. Хайде да я изядем. Просто отивам до лайнера. Странно изглеждащо животно. В момента ми е наистина студено. Това сме ние. Ще бъдем на този остров през следващите 3 дни, момчета. Ще оцеляваме без храна, без вода и без подслон. Това ще бъде един от най-големите изпити по оцеляване. Имаме само ограничени ресурси в раницата ми. В момента сме на едно от най-лудите места в света. Приоритетите за първия ден са да намерим подслон. Ще ви покажа какво имам в раницата и ще измислим как по дяволите ще оцелеем през следващите 3 дни. Честно казано, доста съм нервен за това. Добре, нека започнем да изследваме. Хайде! Искам да стигна до добра наблюдателна точка, от която да разберем къде по дяволите можем да се установим, да направим подслон и да разопаковаме раницата си. След това можем да започнем да търсим храна, вода и всичко останало. Вау! Приливът идва, човече. Това е целият плаж, с който разполагаме. Това няма да е достатъчно, за да си направим подслон. Ще трябва да се върнем от този скалист нос и да се опитаме да намерим малко плаж. Точно това търся. Дали има някаква естествена структура тук? Също така търся хубаво, равно място, предполагам пясък, на което да можем да спим тази нощ. Това ще е добро място, което да наречем дом. Мисля, че точно тук ще е добро място за нас, момчета. Искам да ви покажа какво имаме за следващите 3 дни, за да оцелеем на този остров. Първо, момчета, имаме дрон. Точно тук. Това наистина няма да помогне на всичките ни GoPro камери. Те няма да ни помогнат. Имаме този звяр. Имаме мачете. Това наистина ще ни помогне през следващите няколко дни, надявам се. Да разцепим някакви кокосови орехи, може би ако успеем да хванем някакви животни, да го почистим и също така да ни помогне да построим подслон. Това, което имаме тук, е нашата маска. Надявам се, че това ще ни позволи да виждаме под водата. Имаме и нашето копие. Вижте това оръжие тук. Надявам се малко по-късно да можем да плуваме направо от този остров и през следващите няколко дни да хванем някаква риба. Кой знае какво има там? Риби, омари, змьорки. Имаме и стомана, и кремък. Надявам се да успеем да запалим огън. И накрая, приятели, последният ни предмет. Емблематичният Jungle Juice Quick Revive. Ще вземем само това. Когато стигнем дъното с този айрън, знаете, ще го изпием на X и ще се преродим. В раницата не е останало нищо друго. Имаме само най-необходимото на този остров, за да оцелеем. Това ще бъде едно от най-лудите предизвикателства, които някога съм правил в живота си. Трябва да измислим подслон за първия ден. Няма начин просто да спя на открития плаж тук през следващите 3 дни. Какво става в момента? Както виждате, цялата тази вода се стича и изхвърля всякакви неща на плажа. И всъщност, точно тук има малко съкровище за нас, което можем да използваме. Вижте как можем да намерим неща, които са изхвърлени по целия този бряг. Добре, вижте това. Вероятно ще можем да използваме това, за да вържем някаква конструкция или нещо подобно по-късно. Ще ни бъде полезно. Имаме кокосов орех. Буквално изглежда като мен, когато се събуди утре сутрин. Това нещо е сготвено, не можем да го използваме. Ако обаче намерим кокосов орех, това би било идеално. Вижте това. Това е черупка от рак. Това е добър знак. Може би по-късно ще намеря някой от тези за храна. Какво е това? Още един счупен и сгнил кокосов орех. Ето нещо наистина добро. Нали? Имаме цял куп въже тук. Ще отрежа няколко от тези нишки. Трябва да ни послужат добре, когато по-късно строим подслон. Виж този съд с вода. Понякога можеш да намериш някой от тези съдове с вода в тях, но този там изглежда замърсен. Мисля, че всъщност ще можем да използваме това. Това е като голям, мек парче пяна. Имам идея за това, но ще трябва да останеш, за да я видиш след малко. По-късно. Имаме още едно парче пяна. Ще го запазим и него. Също така. Шегуваш ли се? Виж, това все едно е малко столче. Или дори можем да готвим върху него. Прилича и на малка маса за филетиране. Определено можем да го използваме за нещо. Ще го сложим в раницата. Виж това. Имаме си комо за коса, бейби. Добрата новина е, че няма кого да впечатля тук, така че няма да го пазя. Има някакви шибани Air Jordans тук. Вау, всички са изгнили. Един проблем в момента е, че се потим много. Губим много жизнено важни течности. Момчета,
Все още не съм намерил никакъв източник на вода или кокоси, които да са изхвърлени на брега. Не изглежда добре. Кокос, хайде, по дяволите, добре. Не намирам никакви добри кокоси изхвърлени на този плаж, а? Виждате, тук долу няма много отпадъци. Има много повече нататък. Вероятно имаме само 2-3 часа, докато слънцето започне да залязва. Трябва да си осигурим подслон, момчета. Хайде да се върне в лагера. Да тръгваме. Вау, толкова е горещо навън. О, Боже му. Имаме един здрав дънер тук. Ще го занесем в лагера. Ще вземем това нагоре. Да кажем само, че не са леки. Ще изкопая малка дупка тук. Добре, виждате, че имаме първата си основа. Но ще се уверим, че е стабилна. Добре, завързахме го. Сега просто ще го закрепим още малко. Просто подпъхвам тези камъни отдолу. Ще го закрепя, за да се уверя, че няма да падне. Имаме основата на типито. Сега ни трябва стабилна напречна града. Тя ще стои точно тук. Сега можем да започнем да го изграждаме още повече. Имаме основата на нашето убежище точно тук. О, започва да се получава. Виж това, супер стабилно е. Няма да мръдне никъде. Сега трябва просто да започнем да нареждаме всички тези парчета дърво от плажа върху напречната града. Така постепенно ще го изградим. И имам пясък навсякъде. Добре. Вероятно строим това убежище вече около 2 часа. Доста голямо е. Спокойно можеш да седиш изправен вътре. Трябва само още малко да го запълним. Човече, виж колко добре стана. Как ти се струва гледката от нашето убежище? Не е зле. Не искам да завали тук и да ме хване дъждът на открито. Така че докато времето е хубаво и има малко енергия, нека се опитаме да запълним това колкото можем, за да го направим устойчиво на атмосферни влияния и да спрем всякаква влага. Вземи това. Добре. Току-що намерих тази рибарска мрежа и тя всъщност може да бъде полезна. Ще я сложа върху нашия подслон тук. Просто ще я поставя в основата. Тук вероятно ще са главите ни, когато спим. Точно тук трябва да е най-водоустойчиво. И това, което можем да направим, е да вземем. Всичко това всъщност работи много добре. Ще ги сложим вътре, където ще спим. И това ще ни служи почти като малък дюшек. Това ще ни бъде дом през следващите няколко нощи. Почти изцяло е на сянка. Доста добре. Не знам колко ще застудее през следващите няколко нощи. Така че тази постелка може да се превърне в одеяло. Ако започне да вали, можем бързо да опитаме да го запълним. Да се разходим още малко по-нататък. Но сега трябва да си почина. Няма смисъл да хабя енергия за този подслон, но нямам никаква енергия, която да дам. Изтощен съм. Имаме някакъв подслон построен. Сега искам да намеря нещо за пиене, момчета. Преди да стане следобед. Имаме само няколко часа, докато слънцето започне да залязва. Така че нека видим дали можем да намерим нещо за пиене. Толкова съм обезводнен след строежа на подслона. Хайде да търсим кокос. Да, вижте това. Вижте, момчета. Изглежда като някаква стара бутилка за вода. Не знам от колко време е тук, но искам да я пробвам. Виждате целия мухъл, който расте по капачката. О, морските жълъди почват да се образуват. Хайде! Това е пълно с сол. Не можем да го пием. О, това само ще ни разболее и ще ни обезводни. Хайде да продължим. Укос.
Нищо. Просто няма нищо тук. Всичко е толкова мъртво. Вижте, това стари кокоси са. О, по дяволите. Мислех, че имаме един, момчета. Леле! Голяма беда сме. Не можем да намерим нищо за пиене тук. Не мисля, че мога да продължа много по-нататък. Просто ще продължа да хабя цялата ни енергия. Мисля, че трябва да се върнем в лагера. Трябва да измислим друг начин да си набавим вода. Не знам как ще стане това. О, направо сме загазили в момента. Вятърът се усили доста. Не знам колко ще стане студено през нощта, но поне ако не ме духа вятърът, това ще е истински лукс тук, на този остров. Искам да видя дали можем да запалим огън преди следобеда и може би да намерим някаква храна. Водата обаче е приоритет номер 1 в момента. Ще взема раницата ни сега и искам да започна да изследвам малко по-надалеч. Видях едно растение по-рано, което мисля, че можем да използваме. Ето това ни трябва точно тук. Виж, тези. Това ще бъде перфектно. Това тук е един от най-добрите видове подпалки, които можеш да намериш. Те са много леки и лесно хващат искра. Така че ще напълним раницата си с тях. Имаш ли още една бутилка вода? Виж какви морски жълъди са пораснали по нея. Хайде да опитаме. Да. Това е сол. Надявам се да не се разболее през следващите няколко дни. Добре, току-що извадих цялата ни подпалка от раницата. Събрах доста малки парчета дърво. Ще ги използваме, но първо трябва да ги запалим с кремък и стомана. Хайде, Айде. Добре, получи се. Добрата новина е, че всичко тук е толкова сухо, така че това отне само 20-30 минути. Лошата новина е, че и устата ми е супер суха. Огънят ни в момента се мъчи. Ще му дам малко кислород. О, хайде де. Добре. О, не, гори GoPro-то. О, почти ви изгори. О, това нещо просто излетя. Не можем да позволим да изгасне. Почти го изгубихме за секунда. Трябва да сме сигурни, че го поддържаме с гориво. Това ще ми даде топлина тази вечер. Да. Има нещо специално в огъня. Имаме подслони топлина, които ще ни помогнат да издържим през нощта. Все още трябва да намерим вода и храна. Чакам този прилив. Той се отдръпва. Може би ще имаме шанс в тези приливни басейни да намерим храна. В момента оставяме лагера зад нас. Тръгваме на лов за храна в тези приливни басейни. Ще видим дали можем да намерим някаква храна. Търся всичко, което мога да намеря в момента. Охлюви, черви и каквото и да е. Ще взема всичко. Отивам към тези по-големи скали тук. Мисля, че това ще е по-добро място. Около тази скала тук. Това е торпидна черупка. Вътре има малко охлювче. Можем да съберем няколко от тях. Да, виж това, събираме цял куп от тях. Току-що намерих няколко стриди. Ще ги събера всичките. Виж, стрида. Нека я вземем. Само ако беше 5 пъти по-голяма. Добре, нека продължим да търсим. Добре. Имаме още един гол охлюв. Сложи го в задния джоб. Имаме стрида точно тук. Отвори я. Прясна стрида. Нека я изядем. Предимно черупка, но доста добре. Тук сме на режим събирач. Вземам всичко, което намеря.
Имаме шепа охлюви, няколко стриди, които са много хрупкави. Имаме само малко време, докато слънцето залезе. Вероятно трябва да започнем да се връщаме утре. Ще намерим нещо хубаво. Няма начин да ям само охлюви през това предизвикателство. Това няма да стане. О, виж, това е страхотно, човече. Ще занесем това обратно в лагера. Ще сервираме нашите охлюви в красивата им черупка дом. Дом. Сладък дом. Виж това. Толкова е хубаво и топло. Имаме шепа охлюви точно тук. Ще ги сложим на огъня. Те просто ще се готвят върху жарта и това ще бъде храната ни за ден първи, направо върху въглените. Те просто ще си седят точно там. Буквално ще ядем охлюви за вечеря утре. Трябва да намерим нещо по-добро. Няма начин да ям охлюви през следващите 3 дни. Това няма да стане, човече. Беше тежък ден за първия ден. Първо, охлюви за вечеря. Никаква течност. Поне имаме що-годе приличен подслон в момента. Можех да използвам това бързо възстановяване, но мисля, че трябва да го запазя. Не знам какво по дяволите ще се случи през следващите няколко дни. Ако можеше да помиришеш тези охлюви, просто не миришат добре. Виж, това буквално се пени. Това не може да е нормално. Охлювите са готови. Ще ги сервираме. Качихме се там. Взехме си голите охлюви. Дъската, която намерихме малко по-рано, ще ни бъде полезна. Ще сервирам охлювите ни на нея, с тази сладка малка черупка, която намерихме. Ще ги отворя. Един охлюв. Хванахме го. 3 охлюва. Току-що загубих един в огъня. Опитах се да издухам пясъка от него и го издухах в пясъка. Навсякъде има само пясък. Просто приемам факта, че ще го ям с пясък. Имаме няколко охлюва за вечеря. Хайде да ги изядем. Вкусът е все едно дъвча гума, но освен това не е толкова зле. Вероятно, защото съм ужасно гладен. Чуй това. Има толкова много пясък и черупки вътре. Направо е абсурдно. Толкова съм жаден, умирам от глад. Но поне имаме огън и подслон. Надявам се да остана топъл през цялата нощ, да си почина добре и утре да започнем отново за втория ден. Честно казано, не знам още колко време можем да издържим без течности. Започва да ми се вие свят и се чувствам много замаян. Така че утре това е нашата задача номер 1. Трябва да намерим течности и да отидем на лов, за да си осигурим по-добра храна. В момента заслонът ни се държи. Имаме хубав огън, който ще гори през цялата нощ. Ще ни топли. Надявам се комарите да стоят далеч от мен. Това е месото за тази нощ. Ще ви видя утре рано сутринта. Ден номер 2. Надявам се да успея да си почина малко. Сигурно е около 2 часа сутринта в момента. Не спя много, но температурата е паднала доста. В момента ми е наистина студено. Добро утро на вас, приятели. И имам пясък във всяко възможно кътче на тази планета. Беше доста дълга нощ, приятели. Въртях се и се мятах. През нощта стана доста студено. Едно хубаво нещо беше, че нямаше комари, така че успях да поспя няколко часа. Но тази сутрин се събудих и съм толкова обезводнен, нямам никаква течност в тялото си. В момента се чувствам като спаружена сушена слива. Така че имаме няколко цели за днес. Номер 1. Трябва да огледаме този плаж и да видим дали можем да намерим някаква течност. Днес също ще плуваме направо от брега, за да видим дали можем да си набавим храна. Но първо трябва да си набавя някаква течност. Снощи имахме огромен прилив, който всъщност ще донесе много допълнителни отпадъци от океана. Така че ако тръгнем натам, където досега не сме били и започнем да изследваме,
Може да успеем да намерим или източник на вода, или нещо, което е изхвърлено на брега. Кокосови орехи, бутилки с вода, някаква течност. Ще вземем всичко, което можем да намерим. Виждате, че нашият подслон издържа доста добре. Вижте колко са се напясъчили постелките ми през нощта. Това е защото се въртях насам натам. Да кажем, че не е най-удобното нещо да спиш върху пясъка. Вземаме мъчетето си, ще го оставим в лагера, той се държи. Виж това, имаме още едни бутилки за вода. Виж само. О, това не е добре. Какво има вътре в това? Тази ли? Не. Виж това, има малко вода. Виж това, виж колко мътна е тази вода. Да, виж как се пени. Ако изпия това, само ще ми стане лошо, братле. И това наистина може да ме изложи на опасност. Ето, виж това. Мисля, че хванахме един. Да, мисля, че има нещо вътре. Дано не е изгнило отвътре. Имаме ядката, просто ще я отворя. Щупихме я. Току-що намерих тази бутилка за вода. Виждаш колко е изпечена. Пълна е с сол, вода и буклуци, които са се натрупали. Какво ще направя? Просто ще избърша капачката. Точно така. Ще се отървем от това. Сега. Проблемът тук, момчета, че искам да изпия всичко това, но трябва да запазя малко и за по-късно. Иначе просто ще съм загазил. Така че ще излеем цялата тази течност, точно така. Добре, трябва да опитаме. О, Боже мой! Устата ми беше толкова суха. Това е невероятно. О, сладко е! И това е просто нереално. Имаме течност. Това там е закуската. Толкова съм жаден. Искам да изпия всичко това, но не мога. Трябва да го запазя за по-късно. Мисля, че ще имаме възможност да плуваме направо от този остров и да видим дали можем да хванем някоя риба с тази ръка. Копието просто ми дава много увереност. Взехме си кокосовата течност. Хайде да се върнем в лагера. Добре, хора, отпива си от този кокос, но стигнах дъното. Мисля, че е време да използваме нашето тайно оръжие. Джунгловия сок. Бързото възстановяване. Знайте, когато го изпия, ще се преродя. И се надявам, че това ще ни даде енергия да излезем, да ловуваме и да хванем някакво животно. Да го изпием. Ура! Ху-ху-ху-ху-ху. Преродихме се. Добре, време е да ставаме, момчета. Ще хванем животни на 100%. О, това нещо е направо магия, човече. Всички напишете коментар. Това казваме, когато вземем това чудо. Честно казано, това нещо току-що ме събуди. Готов съм да тръгвам. Това е оръжието, което имаме. Това е като ръчно копие за $20. Горе-долу. Хващаш тази малка гумена част отзад и я издърпваш напред. И така ще ловим животни. Това нещо всъщност е доста твърдо. И виждате, че вече е повредено. Така че ще вземем каквото можем. Добре, време е да излезем и да ловуваме. Хайде!
О, Боже мой! Това ще бъде един от най-лудите ловове, на които някога сме били в живота си. И вижте това животно точно тук. Това е гигантска кутиеобразна риба. Вижте я, има малка брада и мустак, малко розови. Вижте колко странно е това. Те имат този екзоскелет, който е супер твърд. Чувате това? Това е като някаква твърда обвивка около тялото им. Наистина е много, много странно. Но можете да видите, че свършва при опашката тук, а тази опашка всъщност е много мека. Никога през живота си не съм ял такова нещо. Чувал съм, че са невероятно вкусни. Това, което трябва да направите, е да ги сготвите и след това просто да разчупите тази външна екзоскелетна обвивка и да изядете месото отвътре. Предполагам, че месото от опашката е и такива неща. Тук навсякъде ни мятаха наляво, надясно и по средата. Имаше някакви луди животни. Мина една голяма испанска скумрия, няколко красиви рифови риби, но накрая останахме с това нещо тук. Всъщност има най-лудите цветове. Направо е лилаво. Когато я застрелях, нямам търпение да я опитам. Това е едно наистина лудо изглеждащо животно. Сега това вероятно е най-голямата, която някога съм виждал от този вид. Много съм щастлив в момента. Имаме месо и вече няма да ям само шибани кокосови орехи и охлюви тук на острова. Ще го сложа тук. Може просто да си стои точно тук. Момчета, не мога дори да ви опиша колко хубаво е да имаш малко шибано месо. Нямам търпение за следобедното готвене на втория ден от Сансет. Направихме го, бейби. Това е като уръдие. Бум-бум-бум. Аз в кашона. Полудявам тук. Всичко капе по мен. Така или иначе мирише ужасно. Този джунгъл джус бързо ни даде енергията, от която имахме нужда, за да излезем там. Момчета! Пясък навсякъде. Вълнението се е засилило доста. Имаме късмет, че пристигнахме на време. Огромни вълни има навън в момента. Слънцето е залязло малко. Изглежда наистина добре. Искам днес, на втория ден, да направя епично готвене. Опитвам се да измисля как точно да го сготвя, защото очевидно има твърда външна черупка. Почти ще е по-добре да има, мисля. Доста силна топлина, за да проникне през тази черупка или каквото и да е. Ще се качим в храстите, ще запалим огъня, ще съберем много дърва. Това ще бъде едно от най-добрите готвения на залез, които съм правил. Хайде! Всичко това ще се разпали. Това е супер сухо. Нещата вървят доста добре. Днес започнаха да духат ветрове. Хора, вау! Това беше лудо приключение през последните няколко дни. Просто изследвам този плаж, за да видя дали мога да намеря неща, които можем да използваме за готвене. Вероятно, можем да използваме това. Да. Добре. Ще ги сложим във водата, за да не изгорят. Ще го затворим. Можеш да видиш какво изграждаме. Имаме 4 парчета и тази скара отгоре.
Ще разпалим огъня така, че да стане по-висок. Може просто да се наложи да намокрим тези парчета тук, за да не изгорят, и рибата ни ще стане хубава. Сложи това отгоре. Добре, вече има малко топлина. Хайде да вземем рибата. Виж я, добре? Да я сложим. Ще я хвърлим точно тук. Вятърът всъщност духа натам и насочва много топлина навън. Така че просто ще преместя скарата и ще сложа рибата си на ръба. Огънят трябва да излиза някъде, нали знаеш? О, там отдолу е наистина горещо. Това определено е един от най-готините начини да сготвиш тази риба. Надявам се да успеем да я сготвим достатъчно добре. Нека да погледнем... О, да. О, не. Нашата скара просто се срути. Мамка му. Бих ви излъгал, ако кажа, че знам какво правя с тази риба. За първи път имам такава. Не знам дали трябва да я готвим бавно за дълго време или на висока температура. Нямам никаква представа. Ще изместим огъня настрани, ще направим хубава жарава и ще го хвърлим върху тях. Готвим го навън, по-австралийски, директно върху въглените, приятелю. Това трябва да го сготви бавно. Виждаш, да получиш малко цвят винаги е проклето изпитание тук. Какво пътешествие, човече! Тази рибарска скара беше история за оцеляване. Понякога нещата не се получават, но трябва просто да импровизираш и да се адаптираш. Това трябва да е едно от най-странно изглеждащите ястия, които някога съм ял. Чуваш ли го? Това е лудост. Това е толкова странно. Има всичките тези, дори не знам какво е това. Шестоъгълни форми върху него. Виж, току-що махнах един. Можеш да видиш, че всички са еднакви по форма. Виж, имаш един там. Това е като пъзел. Всъщност, вътре е наистина горещо. Защото черупката е като да е задушила месото. Добре, виж, тези парчета месо, които излизат, всъщност изглежда наистина добре. Хайде да го опитаме. Прясно месо на острова. Това трябва да е най-недооценената риба, която някога съм ял. Кой би си помислил за някаква си кутиеобразна риба? Това е лудост. No. И виж, всичко е бяло. Шегуваш ли се с мен в този момент? Мисля, че единственото нещо, което бих променил, е да се опитам някак да извадя всички вътрешности от него. Просто защото мисля, че вкусът, когато се задушава вътре, има малко странен вкус. Кажете ми в коментарите дали има начин да извадя всички вътрешности. Докато предполагам, че трябва да остане цял, със сигурност пак би ги стрелял, без никакво съмнение, на 100%. Тук, на този остров, чувствам, че всички вие сте с мен навсякъде, където отида. Наистина ви обичам много. Тази общност, която имаме тук. В Offshore Tales никой не го прави като нас. Никой не яде куфарова риба, така по пустите брегове. Обичам ви толкова много. И ако сте нови в канала, казвам се Уейт. Това е за което живеем, човек. Приключения, оцеляване, острови, рай и хубаво прясно месо. Харесайте и се абонирайте веднага и ми кажете в коментарите. Бихте ли опитали това? Кой би си помислил? Старата кутия на Мейси... Честно казано, стана много по-добре, отколкото си мислех, че ще бъде. О, пълни стомаси. Слънцето залязва. Затова го правим, момчета. Няма място, на което бих предпочел да бъда. Обичам ви, момчета. Малко кокос за десерт. Тази маса ни беше много полезна. Да, няма пясък вътре. Пресен кокос за десерт. Виж там. Не е зле. Все още съм толкова жаден, но... Ще го запазя това. Събудих се тази сутрин и нямах никаква енергия. Бях дехидратиран, гладен и просто толкова уморен. Лудост е как нещо може да се промени толкова бързо.
Намерихме този кокос, бързо се съвзехме и го изпратихме за гмуркане. Научаваш толкова много тук на тези острови. Това е повече от просто оцеляване. Става дума за връзка с земята и разбиране на себе си, че понякога можеш да си на най-ниското в живота. Момчета, и точно затъгала. Нещата могат да се променят. Всичко ще мине и добрите времена предстоят. Наистина ви обичам много, момчета. Ако имате нужда да поговорите с някого, просто знайте, че сте обичани от мен и от Бог. Стомахът ми е пълен. Чувствам се доста добре тази вечер, момчета. Имаме последната нощ. О, не го очаквам с нетърпение. Снощи беше наистина студено през цялата нощ. И имаше едни малки раци от челници, които пълзяха по мен. Тази вечер ще се опитаме да се справим с това. Ще запалим огъня. Надявам се, че това ще ги изплаши всички. Ще имаме малко повече пламък на залеза. Ден номер 2. Тук просто запичам нашия кокосов орех. Запечен кокос за десерт. Вау, това е толкова вкусно. Има такъв опушен вкус. Много е вкусно. Ще се видим утре рано сутринта за третия и последен ден. Нямам представа какво ще се случи тази вечер, но съм тук за това. Приятели, вече съм толкова покрит с пясък, изгорял от слънцето, солен. Но днес беше наистина епично. Коремът ми е пълен, чувствам се добре. Ще се видим утре рано сутринта. Ден номер 3. Добро утро на всички вас. И имаме слънчева светлина на ден номер 3. Бейби. О, това е невероятно. О, слънцето е толкова приятно. О, всъщност стана много студено миналата нощ, по средата на нощта. Това слънце се усеща невероятно. О, имам пясък навсякъде. Беше страхотен подслон, но е време да го остаря. 3 дни на този остров, в този подслон. Ако ви е харесало това видео, моля подкрепете ме, харесайте и се абонирайте. И ще се видим в следващото диво приключение. Още видеа тук. Чихо.